Бет Паисиева вече е седма. Сега Анна Бесонова със сигурност също ще се вмести в тази група. Може би между Кабаева и Годунко. Между първата и втората. След Бесонова и Елени Андрилова ще бъде в призовата десятка и Алия Юсупова, така че за Елизабет Паисиева на практика не виждам да има шансове за място в топ 10. На последното голямо състезание, което беше Европейското първенство в Киев, борбата беше много усилена между Украйна и Русия в лицето на Бесонова и Кабаева, и двете тогава не успяха да си изиграят лентите. Сега е интересно да проследим дали Бесонова ще успее да издържи и да изиграе без грешка лентата си. Много добро изпълнение за Бесонова. Определено чисто изиградно съчетание. Нещо ужасно според мен. И съдиите единствено ги спасява това, че следващата